Здравейте, аз съм доктор Марио Янакиев и искам да ви споделя една тайна. Започвам житната диета. Дали ще издържа 7 или 10 дена, това е въпрос на воля. Знам, че ще е трудно, ще пия много течности, ще консумирам жито, орехи, ябълки, мед, дано да оживея. Другото интересно е, че ще приемам 2 хомеопатични препарата първите 3 дни. Те ще имат за цел да изчистят както жлъчните пътища в черния дроб, така и бъбреците. Първият препарат се казва холедохун, а вторият натриум сулфурикум. Ще се видим на края на диетата. Пожелайте ми успех! Здравейте! Днес е 5-ти ден от житната диета и се чувствам много добре. Естествено, през цялото време аз тренирах по-малко, а днес ще видим какви физически способности имам. А сега е страничният ефект на тази диета. Както знаете, тя не е за отслабване, но и това е приятелите. Цели 3 кг. Здравейте! Вече съм в края на житната диета. Да ви се похваля, че оживях. Чувствам се много добре, обновен. И страничният ефект на тази диета или програма, както обичам да казвам, е добър. 3 кг отслабнах. Нека да си припомним какво случваше тя. 100 грама жито се накисва в вряла вода от вечерта. След това порциите се разпределят 3 пъти на ден. Дъвчат се бавно. Можем да си позволиме 3 ореха, 3 ябълки и 3 супени лъжици мед. Забравих и за водата. Вода трябва да се пие много. Аз пиех 3 литра вода и за да не забравям колко и как да пия, купувах 2 шишета от литър и половина и непрекъснато бяха с мен. Ако сте здрави, пожелавам ви и вие да опитате тази програма. Довиждане!